Ето както Вие Бог ни доведе на подстъпите на поста. Още в първата седмица, която предхожда поста, ни разказва история, която ние сме свикнали да приемаме така като клише, без да усещаме колко скандалност има в нея. Как свикнали сме с това, че тя ни провокира и ние обръщаме внимание. Само вижте за какво става дума в тази история за Митъра и фарисея. Провокира и левите и десни помисли, които идват. И от една страна колко е просто да се пости. Не всички можем, защото съвременно човек дори това вече го затруднява. Но все пак, ако зависеше спасението или приятелето или яденето на кебабчета, всичко щеше да е съвсем просто. Едем кебабчета, не едем кебабчета, спасяваме се. Има време за кебабчета, време, в което няма кебабчета. И готово. Всичко от Царството на Небесно е превзето. Обаче Господ Исус Христос в днешното Евангелие ни казва, че не е до кебабчета. От друга страна стои левия помисъл, който казва: Господ не стига, живее както искаш. Живее както искаш. Добре, на образа на Митъра ние виждаме един човек, който е живял както иска, както му идва на както света му казва. В крайна сметка се разплаква. Започва да се удря в гърдите. Защо се удря в гърдите? Нима Бог не е благ. Сега какво казва? Бог е благ. Бог е милостив. А всъщност първият плод на поста, защото не говори за поста. Първият плод на поста е виждането на своите собствени ръководители. Не е виждането на свети, виждането на ангели, виждането на Пресвета Богородица, не е виждането на своите собствени ръководители. Виждането на своите собствени ръководители. Това е първият плод, първият здрав плод. Всички отци го казват.